Something to remember about this circuit. Turn 8, rib arch. I want to make sure you're comfortable with this one, as it drops away from you as you turn in. It's very easy to snatch a brake here, or just carry too much speed and run wide. Show this corner plenty of respect. This session we need to return 2 sets of tiles. We'll give back the 2 most worn sets, so we may as well get the most out of them while we can. They won't be available for the rest of the weekend though, so don't run too hard on anything you might need later on.
Стой, закюто, закюто! А, какво говориш ти, брат, тук пред хората да те чорам към стас? Чао! Аре, до после! Хайде! О, боже! А, въпрос към тия, дето гледат качеството на картината, окей ли? Първият въпрос и вторият въпрос, дали да остава скрина така? Дали остава скрина така, за да се виждат коментарите или как предпочитате? Защото другия вариант е да е на цял екран. Спа, оле мале, абсолютен пенс тия бордир. О, мани, не ми разправи, сега ще видим какво става. Иначе, привет, кризвате. Радвам се, че да я да гледаш. Мале, направо. Направим някакво обиколки, е така в тренировката е, видим какво ще става. Но да, добре, супер. Да, интересува ме качеството и другото е дали да остане така скрина. Микрофон се чува от играта, смисъл дали през микрофон се чува и от играта така двойно. Защото е важно да не се чува. Съжалюги. Коментарите горе ще ги гледам само на етапа, защото през завоите просто забрави. Иначе приятно се на всеки, който ще да гледа. И благодарство все пак. Мале, че все едно не съм сейвал никакъв сетъп. Жълто Крис, не знам, брата, но аз сега за първи път карам на спа, така че ще го видим как ще стане, как ще се развие. Как underbody damage, бе, брат? Лупи си, бе. Какъв underbody damage, бе? И наред си. Къде го получих? The fuck? Как underbody damage, бе, брат? Майка ми, брат. Майка. Трябва да знаеш ли, че бордюрите лесно те завъртат и лесно ми чипат таратайката. По-добре ги избягай. Еми, то се е видял, че май по-добре. Ще да ги избя... Аре, майка ти, деба! Ау, не, брат. Не. Просто няма шанс да карам с чупен... С чупен поп. Как е най-си минути, бе? Зайде, майко, то не знае. Бора от твърк. Съм сил. Как ти бе? А, сета с бакса. Да, бе, да знаеш. Малко. Не знам, обаче...
Пробвам нещо друго. Пет човека. Привет на всеки, който е дошъл да играе. Пак казвам, мерси много. Се подмажа малко. Какво правят по тази клава, брат? Маслото ли сменят? Какво правят свещите ли? Боже. Не, това е, защото един идиот ме прокална сигурно. Не визирам имена. Чоре, бето. Зае, гадно. Траки е за 30 минути. Търси краткия път. И то краткия път е пред стената, нали знаеш? Аре, моля се топа да не се удара втората обиколка в стената. Ще е много, много хубаво. Не, топа да го правим. Let's get a few laps under our belt. Ти чакай, аз да направя пето обиколка, като ти афилва мали английски минус 0. Но между другото няма да чак толкова дълго състезание, защото аз съм го направил на 50%, 22 обиколки, ама. Което много перски. Да, агрел тука, мъжа. Гледай, Макса няма ти дам брукан. Аре, бяга от пътя, бе. До теб и японец и шивен, бе. Гледай, бе. Пак ти педерес. А така Юрки държи на топлета. Ай да много изсъкни жена от тебе. О, не. Гледай го са. Аре, бега от пътя, бе. О, баз. Гледай го. А, ти педерас. Не. Аре, напросто не сбива цял форма. Гай, да ти еба майката, да ти еба пудата, еба. Гледай го, бе. Право или дясно, брат? А така, махи се от пътя. Сега, ако ми влезеш от вътрешната страна, си до тук. А така.
Кали трябва да застанеш по средата на пътя, бе, брато, бе. Мале. Алексо, ти ходиш ти за гъде, те заеден. Блъска като прокламираш да ги го. Крис, не знам, брат, ама спаза сега. И ще я бега, брат, от тази писта. А между това, ако видиш, шампионата е много близко, ама как почва на уикенда, бе. Отиде. Последно до колко за време. Я право съм сочено към квалификацията. Да, на след курс знам, че там е към жил. Абе, как, абе. Are you okay? Моле. That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals. Направо. Кажете ми сега да изнасилят, да виждаме или после. Гаси си. The session has drawn to a close, so let's review our top three. Verstappen, Bottas and Lewis Hamilton. And if today's practice is anything to go by, we're in for an exceptional weekend of Formula One. Hello. Патуркината даже била връзнала, брат, в лайф. Вика, аз не мога ти разваря една дума, дето. Дето си мали. Ей, не знам, боже. Не ми дава да влезем. Как не ти дава да влезем? Спряли. Една секунда само, че едно момче се опитва нещо да влезам, па не му се получава. Не се продължаваме. Аре бе, брат, какво става с този ютуб? Умрел. Пах. Сега за квалификацията ще го направя на цял екран, просто за да мога да се съсредоточа, че така все пак избера цяло ще.
Е, май не ми е помня за тоя, че трябва да го копам, бе. Че време колкото за квалификацията ще таковам екрана на цяло и после ще го върна. Че трудно. Така на половин ще направим. Бата, как ще вали в квалификацията, бе? Ти лут ли си, бе? Оле, майк. Мале, как ще вали, бе? Това не е реално. Okay, with conditions as they are, I'd suggest you take a set of full wets. Абе, какво говориш, бе? Направо излизам с ликвид. Става се... The rain is getting lighter now, but it's going to take a while for the track to dry out. Take it easy to start with. The track's wet. Tell me what to do. I have a navigation. Because you are an engineer, because... Мале, тук напротив черняло. Тук осър с някакъв вземем с пълна газ, просто забравя. Добре, кива една, айде да видим какво ще става. Така, тук леко така избях на писта. Ай да започвам.
една секунда. О, не, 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 не. Не. Та обиколка просто забрави, че ще изкуси. Та магия не е тук. Тоест нищо не виждаме, бе. Аре, бягай от пътя, бе. Теби. О, боже. Сега докато сме в гаража, отпуснем коментарите да ги виждам. Ти не играеш ли на изи, е? Не. По принцип, ако си с Red Bull или Mercedes и искаш, нали, да е така, цъкаш на 105 AI. В смисъл, ако искаш се бориш за титлото, да е равностойно. Примерно, ако си с Астън Мартина и искаш на максимум, нали, да се бориш с тия с Мерцедес, Ред Бул и прочее, сваляш. В смисъл, пак е трудно, защото пак натискаш колата до лимита. Ама пак, в смисъл, съм си го настроил на 90. А примерно в кариер модът, където там всичките са равни, що го е колите, нали, са към 105%. Иначе не, не съм лези. Педерас. Не знам какво става. Строг как на колко последно за бахте бито. Какво не е? В смисъл, какво разправяш една секунда? Ама като се замислиш, че 50 и загубих само в последния сектор. Това ще е клевото. ETA on this rain clearing up is about 10 minutes, so just keep your concentration out there. Shisha in the mountain, my guy. You know. Kawa. Plan to kawa to trek to. Ata. Stream. Best lap so far is a 2.0. Абе, не разправи. Че е същност? Как се на такова по-добро време? Intermediate tires are your best bet in the current conditions. Абе, как интермедиа, бе? Не знам, бе, какво пенсам.
Ура, ще остава така скрина. Ох, си мълкно се карам сета. А, какъв беше то дилей, бе, човек? Цъкам спирачката и буквално 5 секунди след това. Добре, това беше за Q1, айде един за Q2, какво става? Ох, маля, кога да гледа. Въпки, че един човек. Който е пише в... А, да. Звучи много обнадяващо. То се още ли вали, брат? Как ще вали още? Скоро ще изсъхнат и се помявали.
Е, добре, на този завой винаги задницата излита по някакъв начин, човек. Какво стана, не мога разбера. Глей, осма предавка и просто се забрави. Нямам представа какво става. Трябваше го вземем извън писа. Право кеф. Тя е писата и съква. Не че да ви направо другите скви гуми са, бе. Да, те са софт. Какво разправиш ми сега? Какво си го времето с интермедия? Но чакаме да ги бия споко. Добре, за Q2 направо направо ще тръгнем утре състезанието с софт. Да, с софт. Ще нямаме друга опция, реално. Аз се чува защо на нескачването към Боншеман ми излита задницата. То няма грип за интермедия. Чакай да има, да има грип. Вече нещо друго, човек. Само, че пак ще ползваме магическия бутон, защото нещо много се повярах на спираж. Тук няма наказание, не. Е, как винаги? Абе, как толкова секунди, бе? Те са записали обиколките си още, докато е било мокро 100%. So far is a 146.2. Не, мале, че си към
стана как трябва. Добре, вътре се пана. Обаче си ще стартираме със софт, което не е много окей, но... Охо, файда Q3. Сега вече е тъхен слънчев. Добре. Не бе чува, значи направо, мале, направо ми да си първа джойстика станат. Буквално да. Тия бордюри са пълен ташак.
Браво, бе! Да, ама... Само време. Четири десети, моля, Войко. Добре, имам най-бързия първи и трети сектор. Как във втори сектор съм по-бавен в цяла секунда, нещо не ми отговориш. Паси. О, сега за последната част. Бах ти слава. Те, вижте. Сега за последната ще трябва... Сега да, ще искам да видя да получа изтегнете. Ще е много трудно. Ма, те са на мен. Няма как да стане. Просто как усетих задницата да повдига стана зе. Добре, то съм видял, че няма от кой да взема изтегляне, така че ще се подготвя просто до регулите и това е смисъл, някакво друго направо.
Ей, втори бе, брат. За колко изпусах? Ах, леле. With qualifying finished, Deva. It's time to remind ourselves about top 3. Verstappen, Vettel, and Lewis Hamilton. Goodbye for now then, but we're really just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow. Добре, да правим и набързо състезанието. И... Ей, боже... Как 2 десети, бе, брат? Аз знам къде ги изгубих, да, ама... Дело беше за малко. Между другото, има ли музика е сега като е интрото? Или е само говорене? This historic track is loved by drivers and fans alike. So it's welcome to the Belgian Grand Prix. Spa-Francorchamps today, a circuit that spans 4.35 miles. There are tons of elevation changes along the way too. 19 corners making up this circuit, with 9 of those to the right and the remaining 10 to the left. This track is a great one for fans of pure speed. The average lap speed comes close to a whopping 145 miles an hour. Що? Но е тихо. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today. But I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? Well, from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the rundown into turn one. It's all a bit like going into battle. Music. The unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. Да, и аз е така, като их. Ама не, не от настройки, това по-скоро, защото говори за това. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid we have... Hamilton, Perez. Обаче новото интро, в смисъл на това как показват и опитите, такова много добре си го направи, че е много сикер. Много по-добре. Е, беби японец, бе. Латифи, MVP. That's it then. It's time to go racing as we head to trackside for today's race. Мазепин, брат, както винаги, 16 секунди назад. Какво? Определено не. Много, много добре стои, човек. Добре, хайде да го пуштам. So let's concentrate on bringing tires and brakes up to temperature. Що имам чувство, че ще завали? И тоя рейс инженер му просто ще ме изложи. Да, бе, да, клиар от друг път. Изкара. That's some dangerous driving, man, over there. No, Mikey, no! Ah, lele, lele. Check it, we'll break this one. More for support.
Най да започваме сега вече това състезание. Вече не знам. То според мен се чува тихо силно заради микрофона. В смисъл като включи микрофона и силно заради това. Не, не, исках друго. Мамка. Ей, айде, започвам, мале. То ще го изям, брат. Стане ли обаче 11.50, ще трябва да спирам трима на пауза и така се създаем. Мерси, брат. Гей! Някой ме докосна, брат. Е, тук много ми дърпам. Е, тук на този развой. Да. Чорен. На Верстапен, нали?
fastest lap of the race. Keep this up. Damn. Ако е на всички ботове, мега хуйня. Айде! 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 На, това беше брутал. From that angle, I didn't cook. Башна крава. Мале. My hands are sweating, I swear. Never, брат. Ah, bro, I'm not playing with Trick. Ами и реплейовете си ги направи гадея. А ботовете мега добре си ги направи тях, човек. Смисъл няма какво. Още по-найса. Мерси, бе. Какъв трубъл ресивинг, бе, брат? А, бе, не тар кондишън, бе. Не! Моле! Това, ако не се отпара широко, просто чо. Сега го изтървали тук. Ай, няма да е тук, защото камата ще го довлечем.
Не! Не сме не тая камера, бе, иска да цъкна друго. Ти си удай. Димитър Димитров. Папко, бе. Ако не изнеси да джойстика в стената, просто... О, Боже Господи! Е, е, как, как, как да стане, брат? Просто няма как да стане, разбираш? Гумите си отиваха. Да, аз към и се зъндъркът. Гледай, човек, един бордюр и просто колата е вече в Нарни. О, те гумите са... Разправяща се, чао. А дали моите... А, добре, излезе. А, човече си викам, че не става. Стана гътихъл. И е това е другото нещо, да ме нерви, брат. Че... В смисъл, не знам ли при тебе става криса, но при мен някакво става, човек. Пускам клоча. Нали, късветно зелено, но се отваря и изобщо не... няма, само никой няма човек. В момента просто се издържам да не...
Псуваме много хубаво, че е така. Алон си бягал пътя, брат. Ааа, не. Внимай да не тръпеш хората. Как да няма? Мале, ако тия са спрели вече... Бере се с медиум... А, добре, не са спрели, бе. Този завой просто е толкова отврат на 2.21-та, че хен трябва да си изпълна газ тука, човек хен за една секунда и си. Чао. Първи е последния бордюр. Че е същото турчето. Браво, бе! Бъркът на хъл. Първи е и последния бордюр. Е, така предполагам. Гле, бе! Гати как геймва, бе, човек. Ти луци, бе. Е, няма как да стане. Мерси, брат. Так, бе как натиска копилото. Уф, то дрифт не е тука. Без дрифтове. The gap to the car ahead is 5.3
9 seconds. Да, так, так. Мерсерка. Этот типа. Это было просто козьяна аванс. Ами, погледни обиколката, още 10 обиколки. Какво стана, бе? Макс ли, бе, човек? Пак, чек. Това беше мега гадно. Обаче пък прави задачата ни по-лесна. По-лесната е камата на една секунда отзад. Не ще продължаваме да натискаме. Човек Крис, в неделя бях в ринга и тоя дето организира тия картинг шампионатите. Той е един с шапка, някак да не го знаеш. Той е най-главният, дето и кара картингите. Само нещо, нали, Хамилтън губи, в смисъл Макс печели шампионата и вика: Саши, кой ще пафик да ти бият черни банани. О, не, човек.
Просто Сапковски, наверное, така се забравя. Просто казвам... Тотално... Не гледа го по това. То пък какво иска, бе, брат? Аз тук не съм... Какво ми се залепил, брат? То е ясно, че аз на Мартин е хубав, но са по толкова близко ли трябва да го гледа, брат? А така, малко дистанция, пандемия, моето момче. Не, че така бе, пандемия няма какво, малко на разстояние на това, гледа. Гледа, той не слуша, брат, аз му казвам на разстояние, той ми се лепи отзад. Какъв пит уиндъл бе, човек? Това не ми хареса.
flag ahead. Okay, clear. Абе, бега от тука, бе. Ти е... Мале, това дали... То май нещо... Нещо такова стана, бе. Ауч, ма буквално ауч, айде за да не е, за да е фер. Реци къде е честно сега. Не, няма да боксам в тази доколка врата. Просто не си познал. А пере се зад назад. Гледай го, бе! Какво ме бута към това, брат? Пах! Боже, тази бариера направо ми... Как пък се решиха там да служа, бе, брат? Е, това направо и контролера се изключи и направо гати кеф. Кеф не вземе на шузето. Оле, майко. Господин, чек. Ну, что?
те искат да влизам в бокса, то няма как да стане просто. Просто ще го избият от глад тия. Господин директоре, удри парите. Пъстъци къци, бе. Пъстъци. Майка ми се скича направо венежа. Сигалното с контролер. Да, тотално. Буквално завоя се изключи. Гледа като. Пах. Е, то африканец ще го изпържа, брат, на бавен. Често така. Ела тук бе, теба, майката. Е, направо пуда теба, майка. То Джеф, ако имаш ли някакъв бутон да го посувам, чак. Не знам, обаче децика базика в страна. Мога да го писам камата ни, каквото и да е сега на играта. Ама иначе в реален живот направи уникален сезон. В смисъл, той е Верстапен, общо взето си направиха най-сините сезони. Като цяло и двамата заслужаха титлата. Това, че двата им отбора да се караха като малки деца, е друг въпрос. Изпържи го да... Да, абсолютно. И двамата си заслужах титлата, човек. В смисъл, Хамилтън първата част на сезона не беше никак окей. В смисъл, представянето му беше под всяка критика и още съм на нея, че това в Силверстоун си беше вина на Хамилтън. Обаче в края на сезона Хамилтън направи гати карането. В смисъл, колкото не съм опен, знаеш, от сорта кара. И то на другата година прави 37, той кара като, не знам. Абе, кара уникално. За годините е на супер форма.
Ей, гледай какво става. Последните две обиколки ботовете започват да натискат на макс и са на непобедим. Да, усещам, че има нещо такова. Но заради бързата обиколка и за това. Гей, един бордюр, човек, и направо реш. Да, Льюис и Макс направиха уникален сезон. Да, така е. Те гумите са чао. Е, как ста? Как? Оф, 100 simulation damage, просто... нещата се върсува. Аз направо си довърших пол. Пред последна обиколка, айде да видим. Настрана куче. Гей, пахти. Мале, това ще... Майо, който ми направо гръмна.
Гледай какво става, бе, човек. Е, направо, тия бордюри са... Мале... Пише и горе вляво. Гей. Една малка такова ти стъпи гумата на бордюра и си чел. Айде! Пате, направо си еба майка. То няма как да го върна тук, защото вече спираме. Оле, майко мила, къв сайд под бе, човек. Перес не, брат. Не, бяга тук. О, мале. Направо се пама. Какво стана пага, брат? Е, добре. Къде тръгва да изпреварва? Крис, брат, кажи ми. Къде тръгва да изпреварва? То бот полудя ли, бе, брат? Да кажеш, че имам вина, брат, за предните, да, ама са... Не, това направо беше... И през смъртоносния бордюр. Да, там е много гадно, човек. Не, има. Мале, тя колата не иска да спре, човек. Така му ли да завия? Да, е, браво. Ух, мале, ес. Попредто, че е. Мерси, мерси, брат. Ох, мале, ес. Ух, мале. Ес. Ау, гетин дърси бас. Ма не, верно, Хамилтън, къде трябва да ме се превара при положение, че остро за бъл човек. И беше далеч от... Нали.
The Aston Martin team will be very happy with today's performance and the final result. Another display of excellent driving and excellent teamwork, and a well-deserved first place finish. Nice. Да, абсолютно. Ботове нещо ново. Обаче ми изкефи селебрейшън на Фета човек, като излезе на подиум. Направили си го? Този път се ги пипнали нещата, не е като преди. Еволата за което. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. Не, това е. Ти само виж точките, бе, човек. Общо взето, шампионата си близко няма това. Еми, добре. Гледам само старта. Тук обаче веднага бота, човек. Виж как веднага затваря. Мега добре си го направи, като в реалното. Не, мега хубаво. И с хайлайтовете, и с всичко много хубаво си го направи. Знаеш, кое е липса обаче на този шампион? Чилушев, брат. Чилушев, ако беше шампионата, просто няма шанс. Не, тая камера обаче... Само онлайн българ трябва да е чист. Еми... Но за масона не съм цъкал никога, бе. Slow motion. Найс. Не, хубаво се го направи, че. Но дума, бе. Мисъл. А, много искам за следващата година Фетъл човек да бъде конкурентно. В смисъл да се бори за титлата. В смисъл нова година следващ старт. Рецика да обърка сметката на критиците. Нали, където си ударихме крилата направо. Да, или Сайнц. Да. Или той, или Сайнц човек. Еми, радвам се, че дойдохте човек да гледате. Радвам се, Крис, брат, че ти дойде. Ева и ти. Мерси, брат, че дойде да гледаш. Ай, си да цика, а рели апришейт. Ох, мерси, брат. Ай, чао.